Основни истини на християнската вяра от Арси Спрол. Тема 34. Исус Христос като посредник. Посредник е някой, който застава посредата. Човек, който стои между две или повече враждуващи личности или групи и се опитва да ги помири. Според Библията, хората са описани като врагове на Бога. Ние се бунтуваме, възставаме и отказваме да се подчиним на Божия закон. Във следствие на това върху нас идва неговият гняв. За да се промени катастрофалното ни положение, е необходимо да бъдем помирени с Бога. За да осъществи нашето помирение, Бог Отец определя и изпраща Своя Син като посредник. Христос не носи нищо по-малко от божественото величие на самия Бог. Той е Богът, въплатен в човешки образ. Исус взема на себе си човешка природа и доброволно се покорява на изискванията на закона. Христос не започна примирението като опит да убеди Отец да смекчи гнева си. Напротив, във вечния замисъл на Троицата между Отец и Син съществува съвършено съгласие, че Синът ще дойде като наш посредник. Няма ангел, който подобаващо да може да представи Бога пред нас. Само самият Бог може да го стори. При въплъщението синът приема човешка природа, за да осъществи изкуплението на падналото семе на Адам като се подчинява напълно, Христос удовлетворява изискванията на закона и извоюва за нас вечен живот. Той удовлетворява гнева на Бога против нас, като се подлага на изкупителна смъртна кръста. И положително, и отрицателно Христос изпълнява условията на Бога за примирение. Чрез кръвта си Той полага началото на нов завет между нас и Бога и като наш първосвещеник продължава всеки дневно да се застъпва за нас. Ефективният посредник е в състояние да уреди мир между двете страни, които са в конфликт или са се отчуждили една от друга. Това е функцията, която Исус изпълнява като наш съвършен посредник. Павел казва, че имаме мир с Бога чрез Христовото дело на помирение. И тъй оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос. Римляни глава 5 стих 1. Посредничеството на Христос превъзхожда всички останали посредничества. Моисей е посредникът на Стария Завет. Той служи за Божий представител, като дава на израелтяните закона. Но Исус е по-горен от Моисей. Авторът на евреите заявява, понеже той се удостои със слава толкова с по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почита, що има оня, който е строил къщата, от почита, що има къщата. И Моисей беше верен в целият Божий дом като слуга, а Христос като син беше верен над Неговия дом. Евреи, глава 3, стихове от 3 до 6. Обобщение Посредникът работи в името на помирението между две отчуждени страни. Второ. Като Бог човек, Христос ни примирява с Бог Отец. Трето. От предвечността, Христос и Отец са съгласни, че Христос трябва да бъде наш посредник. И четвърто, Христовото дело на посредничество превъзхожда всички пророци, ангели и Моисеи.